Русия е готова да обсъжда възобновяване на сделката за износ на украинско зърно през Черно море, но при определени условия. Това е един от акцентите от срещата между президентите Реджеп Ердоган и Владимир Путин. Вижте видеото и следва анализ тук в студиото. Сделката за износ на украинско зърно през Черно море беше една от горещите теми на разговора Ердоган-Путин. Русия се изтегли от споразумението през юли година, след като то беше договорено от ООН и Турция. След консултации с ООН подготвихме пакет с нови предложения. Мисля, че е възможно да постигнем резултати с този нов процес. Владимир Путин обаче отново се оплака, че руският износ на храни и торове е затруднен и поиска отделно споразумение, което да го улесни. Западните държави блокираха и продължават да блокират изпълнението на зърнената сделка, в частност достъпа на руски производители до световните пазари. Отказват да вдигнат санкциите върху експорта на нашето зърно, да възобновят доставката в Русия на земеделска техника, да премахнат проблемите с логистиката, банковото обслужване и застраховането на продоволствените доставки. Турският президент също призова Украйна да омекоти позицията си към Русия спрямо зърнената сделка. Казахме им, Турция е готова да свърши своята част от работата по този въпрос. Можем да изпратим зърното, което идва от вас към бедните африкански държави във формата на брашно, след като го сменим в нашите мелници. Междувременно през изминалата нощ под въздушна тревога беше вдигнато едно от основните украински пристанища за износ на зърно – Измаил. Киев обяви, че при атаката с дронове е била засегната и територията на Румъния, която е член на НАТО. Букурещ обаче отрече. Нападенията с дронове, извършени от Руската федерация, не представляваха пряка военна заплаха за територията и за териториалните води на Румъния. Междувременно губернаторът на Брянск обяви, че е била отблъсната атака с дронове срещу енергийно съоръжение в руския регион. Путин и Ердоган разговаряха 3 часа в руския курорт Сочи. Двамата поне във видимата част от срещата демонстрираха добро отношение един към друг. Какво прочетоха между редовете на тази среща анализаторите и беше ли направена макар и малка крачка за мир в Украйна? Разговор с Мариан Карагьозов от Института по балканистика при БАН и Николай Кръстев, който е журналист и анализатор. Здравейте! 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 Това, което прави впечатление, светът спира спортни събития, свързани с руснаци, налага санкции на Русия, а в същото време Ердоган отиде на крака при Путин. Защо? Всъщност беше ред на руския президент да посети Турция, но това беше един сигнал, поне така го разчетоха повечето анализатори, че руската страна не е много доволна от някои турски действия в последните месеци и поради това срещата се състоя не през август, както президент Ердоган анонсира, а през в началото на септември и не на турска територия, както също беше анонсирано, а в Сочи. Турция се придържа към разбирането, че налага единствено санкциите, които са одобрени от ООН и всички други едностранни санкционни режими нямат отношение, те не са... Това на чия територия се провежда срещата, има ли значение за изходната позиция и за на преговорите? Видимо има значение, но всъщност обаче са важни самите преговори. Защото, вижте, това, че преговорите не са в Турция, както господин Карагьозов много добре отбеляза, е факт. Наистина, той трябваше да пусти Турция и това няма никакво съмнение в него. Но и друго нещо е важно. Способностите на двете делегации, на двамата лидери, как ще говорят и как ще преговарят. 3 часа не са малко за двустранен разговор между тях двамата. Но вижте, в отношенията между Москва и Анкара има много дълга история. История, която помни и спадове и възходи, и сложни отношения, повече от 10 войни, които се водили, разбира се, не между Русия и Турция, между Руската империя и Османската империя. Но да не връщам толкова назад в времето, само ще кажа, че Турция днес има своя, изглежда, намерен, балансиран диалог с Русия. И то, ако върнем съвсем малко в годините, няма нужда да връщаме към Руската империя, само преди няколко години беше свален руски самолет точно на турска територия. Тогава бях в Москва и помня каква беше руската реакция, как Путин реагира, как го нарече удар в гръб. И само обаче след 7 месеца, пак в същия град Сочи, пак на същото место, където се проведе вчера срещата, се проведе среща тогава между външните министри Лавров и Чавушоглу. И тогава се стоплиха отношенията. Казвам ви го само това, да знаете, че в дипломацията се води многоканални преговори. Какво видяхте между редовете?
енергийното сътрудничество, зърнената сделка, ситуацията в Сирия, това вероятно са били основните акценти. По какво съдим? Военните министри, докато президентите са разговаряли. Между другото, 3 часа за техните срещи не е чак толкова дълъг. И по-дълги срещи сме виждали и сме отразявали с господин Кръстев. Междувременно военните министри преговаряха, най-вероятно както по отношение военно-техническото сътрудничество на Турция с Украина, така и по отношение на ситуацията в Сирия, където има интересни развития. На второ място беше анонсирано, че Газпром е предал на Турция пътна карта по отношение на идеята на руския президент Путин за създаване на газов хъб в Турция. Трябва да видим какъв ще бъде този хъб, дали ще става въпрос за просто електронна площадка за търговия на газ или за някакви големи физически обеми газ, които ще бъдат... И които ще идват от Русия, нали да, така? Да. Точното това е в момента. Това е всъщност ключовото. Това не е просто газов хъб, да. А газа от Русия, за да който имаш... има санкции навсякъде наложени вече срещу него. За да имаш газов хъб, трябва да имаш различни доставчици. Да. Това всъщност е идеята на хъба. Хъба не е просто едно място, където се пресичат три тръби от различни доставчици. Хъба изисква финансова инфраструктура, изисква борсова инфраструктура. Това е една площадка, която определя цени и задава... Просто е дали формално ще се изпълни това условие. Ако имаш 10 доставчици, но 95% от тях идват от едно място, че са 10. Да, точно така. И също така се обсъжда, между другото, и освен АЕЦ-Ак-Кую, която се строи от Росатом, Турция така активно води преговори с няколко страни за две други атомни централи. Едната съвсем близо до България в Тракия, другата в Синоп на Черноморското крайбрежие. Така че стана ясно, че и АЕЦ Синоп е бил една от обсъжданите теми на срещата. Кажете вие по енергетиката, виждам, че искате да кажете. Енергийната дипломация е много силен момент. Турция през последното десетилетие показа, че може да води енергийни преговори и да бъде център на сливанията в енергиен план в Близкия изток. Затова, когато ще ме попитате след малко за зърновата сделка, много интересен там е аспекта ролята на Катар в нея. Как влиза една друга държава, която нито е черноморска, нито е кавказска държава, нито е каспийска. Как влиза тя изведнъж в тази сделка и каква ще бъде нейната роля? Но в случая мен си иска нещо друго да кажа. Ето, видяхте, че тъй като Турция не успя да накара Русия да се върне към зърнената сделка, тогава и Ердоган даде леко назад и каза, ще видим, ще разгледаме идеята за газовия хъб. Виждате тази възможност да се отиграват на такова сложно на поле тези отношения. Усетихте ли подкрепа от Ердоган към Путин? На фона на наистина изолацията на Русия от голяма част от света, Ердоган подкрепя ли Путин? Ердоган не подкрепя Путин, но Ердоган има отношение с Путин. Ердоган води много балансирана политика, както вътре в НАТО, така и по отношение на Украина, другият черноморски съюзник на Турция. Виждате, че Турция не престава да помага на Украина. Било то в военно-политически план, било то в икономически план с зърнената сделка, осигуряване на стабилност на коридорите да се придвижват, медиаторства между Русия и Украина. И Украина в този смисъл. В този смисъл, затвори... по отношение на медиаторството, понеже такъв ми беше анонса, дали е направена крачка, макар и малка, за мира в Украина, не. Той изобщо не е обсъждан. Не. Той още не беше тема в разговорите. Мислите ли, че не е била извън основните теми, които публично излязаха? Че не е говорено изобщо за възобновяване на преговорите или на... Мисля, че не, защото другите теми бяха много ключови. Енергийната дипломация, енергийната сигурност, това е много важно, защото сега Турски поток придобива много ново измерение. Не случайно Путин и Орбан много в момента водят близки отношения с Ердоган, заради това да може да получи Унгария след година и няколко месеца, когато ще престане да минава транзита през Украина на Унгария на руският газ, да може да получават през на България и Сърбия. Орбан,
ако ви прави впечатление, и Орбан и Вучич само преди няколко дни казаха нещо много ключово, че който атакува турски поток, все едно ще тръгне на война. Унгария, да, абсолютно. Да, виждате колко координирани изглеждат усилията. И макар и да е далеч Унгария и Сърбия от преговорите между Ердоган и съответно Путин, има и това много голямо измерение на енергийната дипломация. Зърното ли е новото оръжие на Путин, след като арсеналът от газ като че ли поотслабна? Руската страна последователно в месеците, в които зърненото споразумение съществуваше, изразяваше недоволството си, че техните условия, свързани с това, което видяхме и в анонса президента Путин, което изброи включване на Сръбско-стопанската банка в системата SWIFT, отмяна на доставки на резервни части за тяхната селскостопанска техника, отмяна на ограниченията върху износа на зърно, на торове, така нататък. Русия ясно сигнализираше, че не е доволна от това, че тези части от споразумението не се изпълняват. Ясно това лечеше... Някога някой обещавал ли им, че ще бъдат изпълнени? Такова беше първоначалното споразумение. За SWIFT имало ли е така нагласата да се откаже Запада от тази санкция? Такова, по-скоро наглас. Такова беше първоначалното споразумение с ООН, Турция, Русия и Украина. Да върнат SWIFT-а. За договаряне на зърнения коридор. Да. Така че тази руска позиция ставаше ясна от това, че всеки следващ път, когато трябваше да се поднови зърнената сделка, това ставаше все повече в последния момент, с все повече оговорки за все по-кратък срок. Все по-ясно се изразяваха тези претенции. Между другото, председателя на турско-украинската търговска асоциация, който е турчин, Рушен Четин, той заяви, че дунавския износ не може да бъде алтернатива на черноморската инициатива. Защото е много по-скъпо. Първо, обемите са много по-малки. Второ, основни потребители като африкански страни, като Китай, те не могат по Дунав да получават зърно. Така, ако Русия не се върне към зърната сделка, какви рискове крие това за Черно море и за България? Според мен, вие видяхте само преди няколко седмици как руски военен екипаж окупира буквално турски военен кораб. Унижи командира на кораба, накара го да легне. Това не бяха много приятелски жестове. Затова и казвам, че отношенията между Анкара и Москва са сложни. Изглеждат вероятно отстрани приятелски, но извън дипломатическите усмивки, извън потупванията по рамото и ръкостисканията, нещата не изглеждат по този начин. Според вас ще бъдем ли свидетели все повече на такива инциденти, да ги наречем? Ами Русия е изнервена в Черно море. Факт е това нещо. Виждате, започва да се разширява непрекъснато зоната, която те обявяват за закрита в Черноморският регион, която така почти достига до българската зона. Това влияе върху нашите териториални води. Сега ще видим какво ще стане с украинската инициатива по превозването на зърно през Румъния, България и Турция. Дали те няма да бъдат също така атакувани. Виждаме, че Русия на всяка цена иска да спечели тя от тази ситуация, за да може тя да продава своето зърно. Запада ще поддаде ли според вас на исканията или не? Запада мисля, че няма да подаде, но за мен е по-важно дали африканските държави ще подадат. Там е ключа. Когато беше срещата Русия-Африканския съюз, ако си спомнят само преди няколко седмици, стана ясно, че много по-малко са били африканските президенти и премиери, които бяха на първата среща, само две години по-рано. Сега се увеличават. Сега намалява, което означава, което означава в този момент, че дори вече и африканските държави не искат да имат толкова така отношение с Русия, да и с Путин. И с тази Русия. Доколкото може да бъде релевантен този въпрос за политиката, пък за голямата политика още по-малко, имат ли си доверие? Усетихте ли доверие все пак помежду им някакво, между Путин и Ердоган на вчерашната среща? Те имат разработени механизми как да работят един с друг. Може би не доверие, но ясно очертаване на червените линии на всяка от страните, общо взето не преминаване на тези червени линии. Ако някоя от червените линии се премине, тогава другата страна веднага отговаря в някоя от многобройните полета, където техните интереси се застъпват. Дали Сирия, дали Либия, дали Кавказ, дали Черно море.
както това, което господин Кръстев спомена, примерно, рейда на граждански кораб. Той беше всъщност и не беше под турски флаг. Той плава под флага на Палау с турски екипаж. Да. Ето, нали, този рейд беше сигнал на Москва, да, че по отношение зърнената сделка тя има така предупреждение към Анкара. Също така, когато, например, украинско-турското сътрудничество в военната сфера стана твърде неприятно от гледна точка на Москва, беше бомбардиран украинския завод Motor Sich, където всъщност се произвеждат двигатели за турските дронове. Така че идеята е уважение към червените линии на другия. Ако някъде тези червени линии не бъдат спазени, моментално следва ответен ход. Имаше една много сериозна червена линия. Зеленски след посещението си в България отиде в Турция и се прибра не с кой да е, ами с няколко 9-10 командири от Азов, включително Денис Прокопенко, нали, шефа на Азов. Тази организация се счита за терористична в Русия. Според вас Путин може ли да прости такова действие на Ердоган, че върна азовците обратно в Украина? И направи ли нещо за... Видяхте, че имаше все пак среща, нали? Да. Нека и друго да кажа нещо, че... Това да ви са го обсъдили според вас? Те след като върнаха Азов, удариха Motor Sich. Аха, т.е. да, това е отговора. Вижте, сега има нещо друго, което е... Азов отдавна е част от украинската армия. Той е, както се казва, въобще инкорпориран, да използваме този западен израз, инкорпориран в украинската система за сигурност. Вече не е този Азов, който беше преди 10 години. Днес Азов е елемент от украинската национална сигурност и той се използва като такъв. Те бяха случая хората, които защитаваха намиращите се в Азов стал. Наистина. И защитниците на Мариупол. Да, и защитниците на Мариупол. Там, знаете, има вече толкова документални филми по различни платформи, където могат да бъдат видяни филми за това как живееха хората в Азовстал и в Мариупол под руската окупация в момента. Завършете си мисълта. Да, само исках да кажа друго, че в момента Русия и Турция са в доста сложен етап. Турция доказва себе си като член на НАТО, като основен елемент на сигурност в Южното крило. И Турция няма да бъде да позволи, според мен, да бъде подведена от Русия. Да, Русия изпраща. Миналата година бяха около 5 милиона, ако не ме лъже, руски туристи в Турция. Тази година са значително по-малко, 2,5 милиона. Но в крайна сметка Турция е държава, в която прозападната политика, независимо кой управлява, ще продължава да бъде елемент на сигурност. Държи се като стойностен партньор на НАТО. Показва се. Турция е член на НАТО, но не води прозападна политика. Добре. Тук може да продължи този разговор в сблъсък помежду. Има нюанс. Добре. Благодаря ви, Николай Кръстев, Мариан Карагьозов. Това беше разговор и анализа на случилото се вчера между Ердоган и Путин. Вие останете с твоя ден.